Ето, приятели, втора част. Трета, де. Тук сме изсервали. Тати ще ми. Може да ми вземеш белинки? Моля? Белинки. Добре. Така е. Я ви не бъде не знам да се може. Хайде, го. Не. Добре. И да съм пред вас, вие ми казваш. Чакай, не е така толкова. Да. Нямаме вече нашето не, смеси кебаб ще трябва. Те до вече е смеси. Ще ги 20. Венера. Ето тук биринки. От този ден вече от Московския да нарежем един московски и след това продължаваме с другите неща. И той яде и пак се по. Ужас. Ужас и сега яде Ми си. изяде ушите. Ама трябва нещо да спортува. Спортува ли? Портува. Хич не иска да ходи да плува. И на плуване беше записано на карате, на какво ли не. Изобщо не обръщате внимание на такова. Ходя на плуване, ходя на всичко. Приятели. Тати само лъже.